Здравейте! Аз съм Симона Танасова и съм студентка в НАТВИ със специалност театрална продукция. Занимавала съм се с актьорска школа една година, танцувала съм модерен балет, а също така съм тренирала волейбол и лека атлетика. През свободното си време се уча да свиря на китара, обичам да чета и да рисувам, а също така и да тичам. Благодаря ви много за вниманието и ще се радвам да работим заедно. Чао и до скоро!